Сме, нали, намерихме се с мама. Тук сме на площадките. Както видяте от предното видео, ги търсихме мама и майката на Аксел. Тук сега ще се спускаме по парзалка слон. О, не! О, не! Ето. Я сега снимай мене. Добре, айде. Аз съм Симба. Симба. Чакай, чакай. Чакай, Иво. Айде да ходим там. О, ужас. Чай. Тук не знам как ще... Добре, хайде. Оттам. Тук сме на някакъв мост, който много джигалва. Много джигалва. Джигъл. Сега ще скоча. Много е гадно. Кой е това, бе, човек? Една приятелка на На кое? на това. Това! Аз съм се качвал, знаеш ли, на село съм се качвал до върха. Я ме снимай, че да се кача до върха. И после аз. Ма не бе, имам предвид да минеме цялото. Идвай тук. Чакай бе, аз как ще се кача с тази камера? Не бе, не се качва, ей от тук. Добре. Аз ще подам камерата. Не, няма как. Значи само тук трябва да стигна до там. Да. Да. Добре. И после аз. После аз ще трябва. Да видим кой ще се представи по-зле. Аз на тея съм Бог. И аз до някъде. Чакай ме. Ето го Иво. Браво, Иво. Почти ще успееш. Давай. Чакай. Ето го Иво се бута там. Чакай, че много деца са тука. Иво се качва на върха. Браво! Дайте лайк на това видео. И subscribe. Лайк и subscribe. Иво, дръж телефона и сега съм аз наред. Да, давай. Това е деня, в който качваме най-много клипове, Аксел. Това е деня, в който качвам най-много клипове, човек. Много сме качили. Така да е аз. Айде сега по моста, отивай. Ти ще ги убиеш децата, бе, човек. Не знаеш. Я гледай се. Давай. Ще умреш. Ми да умираш. Еса, я гледай. Сега като стана от това, всичко ще сдигълне. И... Боинг. Супер.
Идвам! Супер! Много екстра! Айде, давай по-бързо, бе. Чакай. Да, гледай колко бързо ще го. 3 часа по-късно. Само да ви кажа, че и аз се качвам тук с телефона, както виждате. Отивай най-отгоре. Ох, аз ще се опитам да стигна без да падна. Ох, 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 ужас. Ако се държи ми, няма падна. Ето. Давай. Чик се. Най-горе. Да. Айде. Чакай ме се. Не. Ще малко. Така. Айде слизай, бе, човек. Аз, докато Аксел се опитва да слезе оттам, аз просто ще мина тук по моста. Така, ще дойда тук и пак ще мина по моста. О, ето, той слезе. Уп! Както ви обещахме, сега ще се качим на нова дърво. А, да, дръж. И ме слезе. Чакай. Мама, отиваме да скочим на едно дърво. Айде! Сега отиваме при дървото. Ама то още има деца, но това няма значение. Гади готиното дърво. Ето го, Иво. Опитай се малко натам да се качиш. Докъде? Ако искаш, ето там има. Тук са много обикани колоните. Ето тук. Добре, аз ще се опитам малко по-нависоко. Ай, давай. Не, аз. Не, аз ще пробвам всяка. Добре. Опитай се по-нависоко. Само, че ако умра, ти си виновен. Успях. Ето. Добре, айде сега ела. И сега бата не мога да сляза. Скачи от тук. Сега вземи камерата и аз запробвам. Снимам. Аз от тук. Ох, ще умра. Не. Не, аз от тук падам. Нищо. О, идвам да те снимам. Ще се опитам да отидем там. Това се джигалва. Желайте ми късмет. Нямам се да оцеля. Ако умреш, ти ще си виновен. Ти си. Не съм те карал. Айде. Чакайте ме, аз не мога да слеза. Чакай. Отдолу. Чакай, ама. Нали не се справите? Да, разбира се, не съм. Хора! Имам да ви казвам Давай по-бързо, бе, човек. неща. Чакай първо да слезем. 1 година по-късно. Оса! Ставаме на 24 години. О, моля, че ще да падна. Аз тук сега. О, как ме боли ръката. Давай по-бързо. Вземи камерата. Ти ми го показа. Да, той се джигълва. Вземи това.
съм коти в дървото. Браво. Ти искаш ли? Добре. Чакай. О, че аз ще падна от това дърво. Това е много яко дърво, човек. Виж, гледай. Айде, човек, да тръгваме. Айде. Хайде. Казвай. Хора, и така приключва нашето приключение в Борисовата градина. Довиждане, хора, ще се видим в другото видео.